Здравейте хора, както в миналия епизод ви показах на паркура си. Това не е епизод, просто рандъм видео. Изкачих се ето тук. И сега давам предизвикателство на всеки гледащ това видео да се изкачи тук и да ми даде линк към видеото, където той се качва, или снимката на моя канал, да ми даде линка на видеото или снимката. И не знам, не се сещам за някаква награда, а просто ви предизвиквам хора. Посетете предизвикателството. Който успее... Не знам, ще измисля нещо, с което мога да ви се реванширам за труда, който сте се направили. Но да ви кажа, не е чак толкова трудно, но все пак е готино. Добре, това беше... Опитайте се да изпълните предизвикателството и чао.